Здрасти! Дадеш кур! Чакай, че не се ви... А така. Чао! Покажи сърце. Мога да Ние сме показвам добри сърце. хора. Защо ме гледаш след като съм грозна? А така. Но просто не ме гледай. Не, защо не става? Едно. Просто не ме гледай. Иде си. Ама ти си много зле, как можеш да пишеш такива неща, комплекса. А Ти така. си бати комплекс. Мишка тъпа. Не, чакай. Добре, иначе не ме гледай и тъпото се заяждаш във фаска. Ако не съм ти приятна и да Жалък ме... си. Да, Или ако... жалък. Просто пиши ми на лично. Да, И какво ще ти пише на лично, бе? проблема. То много лесно се правиш анонимен и да се криеш там и да. Това е. Може да го кажеш в очите, нали? Да, ела ми го кажи в очите. Да, ама няма си толкова отворен Да, тогава. защото в фаска много лесно си отворен, се правиш на анонимен. Мисля, да, това в фаска идеята е да се правиш на анонимен. Но е смешно да се храниш някой да се правиш на анонимен, защото не ти се иска да си кажеш мнението в очите. Да. Добре, ама мен не ми пука, така че... Да, това е. Да.